Ай! Готови? Така ли бе? Ай, давайте вие. То да ви рече Вало отпадна от играта. Май не бях да преценили правилно усилията. Просто Марто е по-як и... Първи и наменете малко лапси. Удрали се, бе? Удрали ли се? Едно, две, три. Дай мотиката, давайте с крак. Хайде, това е дебело дърво. мотиката. Усепът. Аре, Вало, я чупи. Айде. Не можеше, бат. Може ли? Мога ли да пробвам? Браво, бе! Той, че няма даже. Това ще трябва да скача Вало върху него. Давайте Вало да скача. Вало е 90 кг, но би трябвало да мога да го щупи. Мотиката вас да си. Мотика. Абе, каква мотика, бе? Имаме Вало, за какво ни е? Мотика. Гледай са. Скачай! Е, това е. Аре, още само 2 пъти трябва да го пречупиш, така и... Аре пак. Давай! Ей, не с един крак, няма стане с един крак. Двата крака, лата. Средата. Не, това е абсолютно задата. Няма стане. Давай с двата крака, бе. Короче, снимки направи малко, бе. Няма. Искам да има снимки. Давай с двата крака, момче. Чуваш ли, снимките повече се гледат от видео на... Моля? Още един път и ще го щупиш. Дай! Аре, бе. Дай! Близко е. Ако не си падне на гъза... И ще се удържи глава. Аре, бе, Вало. Абе, Марто, я ти скачай върху него, бе. Аз съм 80 кг, да пробвам. Знаех си! Дай, бе! Бегам. Бате, не покана рвото от другата се наша тема, къса ще ева. Не мога да хвана! Спри. Това няма абсурд, това няма просто. Не го слагай така. Чакай малко.